какво за вас е фашинга? Така, фашинга е нещо прекрасно, една дълга традиция в немската гимназия. Винаги се е организирало в началото на пролетта. Така че и сега, 22 март, когато ще се състои фашинга, ще бъде един прекрасен ден. И за мен фашинга е не само неучебен ден, както много ученици биха го приели, но е също така една емоция, която изпитват всички ученици, учители, а и поканени родители. Така че всички трябва да се насължим на фашинга. Фашинга е нещо прекрасно в немската гимназия и само в немската гимназия. Нито една друга гимназия не организира такъв прекрасен карнавал. Фашинга за мен е една невероятна традиция, с която се запознах, когато бях за първа година ученичка в тази гимназия. И фашинг винаги предизвиква сентиментални чувства в мен. Първо, здравейте! Много ви благодаря, че избрахте да ме интервюрате. За съжаление не мога да дам много информация. Аз с това какво е фашинг и че е традиция се запознах миналата година, когато дойдох в гимназията. И въпреки това останах много добре изненадана, защото е много приятно, разтоварващо и забавно време, в което ученици и учители се събират заедно. Какво най-много ви харесва? Най-много ми харесва това, че през последните години намирам доста голям ентусиазъм у учениците, както и в моите колеги, които решават да се костюмират, да се гримират и наистина да станат неразпознаваеми. Интересно е също, че има и класация за най-красив костюм, за най-красив грим, за човек, който доста добре се е вживял в ролята си на съответния герой или на съответния музикант. Ами точно това, че е забавно и разпускащо, възможността на един, примерно, класен ръководител да се събере със своите хора, със своите ученици, заедно да измислят нещо, много ми допада. Обличали ли сте се с костюм за фашинга минали години и ако да, какъв? Разбира се, била съм жената котка, а дъщеря ми беше малкото тигърче. Тя беше тогава на 4 години. След това бях облечена като медицинска сестра и с този костюм спечелих наградата за най-добре маскиран учител. И след това мисля, че не се обличах дълго време, тъй като някакси тази традиция беше занемарена. Но миналата година с моя клас, настоящ 12А, се бяхме облякли като герои от игрални филми. Аз мисля, че бях Мортиша. Да, но с кадрава коса. Така. Какво имате предвид миналите години? Когато бях ученичка в немската гимназия, много обичах да се обличам в роли на принцеси и затова винаги ходих в театъра или операта и оттам си избирах най-прекрасната рокля. Естествено, чувствах се страхотно и се наслаждавах много на момента, когато се появявах тук в сградата на гимназията. Миналата година също участвах в фашинга и се бях гримирала, костюмирала като фронтмена на невероятната група KISS и играех ролята на Пол Стенли. Чувствах се прекрасно в неговите обувки. Като кого или какво ще се маскирате тази година? Тази година реших да пасувам. Обаче си признавам, че ме задължих. И сега ми хрумна една страхотна идея тези дни. Не може преподавателите по физическо възпитание и спорт всеки ден да са удобно облечени. Искам и аз да нося анцунг на училище. Затова мисля да съм с анцунг. Имам няколко много хубави нови модели. Чудя се дали да ги комбинирам с високи обувки или да бъда повече тип Синди Крауфорд, нещо такова. Ще го мислим, но ще бъда спортно и удобно облечена. Все още не ми е останало да мисля на това, но през уикенда смятам да взема решение. Според вас учителите или учениците се вълнуват повече за фашинга? Въпрос на конкретен човек и личност. Има и много сериозни ученици, има и много сериозни учители, както и обратното. Ученици. Но
младите учители, които още нямат толкова много опит в тая традиция, също смятам, че са много ентусиазирани, защото виждам как влияе той върху мен. Аз се ентусиазирам от тази идея. Предполагам, че действа така и на другите. Можете ли да направите съпоставка с минали години? Може би преди години, когато започвах в немската гимназия, беше като празник. С течение на годините се изгуби тази празнична атмосфера, а и особено ковидните години доведаха до, как да кажа, леко принизяване на този празник. Но беше наистина голям купон, все още се спомням в Младежкия театър, Младежкия дом, извинявам се, в Младежкия дом фашинга беше нещо уникално, само че това беше в началото на този век. Минали години, да се върнем назад. Имаше един период от време в немската гимназия, когато тази традиция беше малко забравена и съм изключително щастлива, че новата генерация, т.е. вие млади хора, решихте да възобновите този прекрасен празник и да се случват нещата толкова прекрасно, толкова красиво и толкова зареждащо. Така че тази преди 2-3 години нещата отново взеха своя прекрасен ход. Благодаря. Трябва ли още нещо да кажа за накрая или да изпратя само въздушни целувки? Целувки. Благодаря ви за прекрасното интервю, мили хора. Какъв е вашият костюм? Аз съм индийка. Моят костюм е на героиня от операта Виенска кръв на Штраус. Аз съм се маскирала като Круела де Вил. Скуби-дуби-ду! Господин Белорешки ни предложи да направим групата AC/DC. 4 човека сме вътре, госпожа Тонева, аз, моята дъщеря Катерина и естествено фронтмена Ангел Белорешки. И ние много се впечатлихме от идеята му и решихме да направим тази прекрасна рок група. И съответно се опитахме да се облечеме да възпроизведем по някакъв начин и техния стил. Точно така. Ти да допълниш нещо? Направихме го заради фашинга, нашата стара традиция, която трябва да бъде възродена и смятаме, че вече е възродена, за което се радваме страшно много. Още повече, че тази година имаше много повече маскирани ученици и учители, които бяха с много оригинални облекла. Естествено, освен нас. Ние сме първите, които, все пак доста интересно изглеждаме на фона на това, когато влезем в час и сме доста по-различни. Определено да, това е целта. И изключително много се забавлявахме. Това е много важно. Първоначало казвам се Или Фреджебова Шабанова на 11-ти, 10-ти Е клас. Облечена съм като гейша. Да направя? Нашия костюм е извънземното. Това е извънземното. Аз съм Елията, тя е сестра ми, малкото момиченце от филма. Хеви метал, арабска принцеса, кралица на чистотата. Кафея. Рапунцел и Флин Райдер. Ние сме облечени като рокери. Аз лично съм Аксел Роуз. Аз съм Томи Ли. Днес съм Шерлок Холмс през деня и Шерлок Холмс на втората му работа през нощта. Аз съм Кетчуп. Аз нямам костюм. Мисля, че радвам хората достатъчно с забавните си шеги и без костюм. Костюма ми е на придворна дама от императорския двор на Кайзер Франц, викторианска Европа, австрийския имперски двор и всъщност датировката му от 1875 година. Всъщност това е костюм от операта на Штраус Виенска кръв и е тематичен. Отнеми малко време да го намеря, но много време да го облека, защото има кринолини, има технологии, има сложни елементи. Ние сме магиосни като ДОС и ни отне около 20 часа да направим този костюм. То си личи на денекияния човек, си личи колко е отнело да направим. Да, аз се боядисвах минимум 3 часа и не стана. Аз също и направата на костюма отне поне 3 часа и не стана.
Станахме в 5:30, за да можем да се подготвим. Големи фенове сме на всички останали, всички са страхотни. Здравейте, аз съм Гринч. Мога да си представя и като от 11 клас съм. И ми от нея се подготвя. Днес в 5 часа съм станала, за да дойда тук в 8, за да гримирам още 3 човека и за да съм на време за фашинга. Въпросът е какъв е твой костюм днес? Моят костюм е едно обувче от Spirited Away. Колко време ти отне да се подготвиш? Точно 2 дена. И кой ти е другия любим костюм на фашинга днес? Въпрос. Не, съжалявам. Ето тази кръставица много ми харесва наистина. Здравейте! Ние сме 7-я римски легион. Вчера започнахме, като гледаме, че се справихме прекрасно. Нашия костюм. Нашия костюм мисля, че е най-любимия. Сме Милко Калайджиев и Пиленцата, като ни отне подготовката около 2-3 дни. И може би ние сме си най-любими. Нашия костюм е като от филма Рататуй. И решихме това да сме, защото е доста оригинално и доста популярно. Колко време ви отне да се подготвите? Отидох на тавана, видях пердето, цяла вечер почивах и ето го този вид. Няколко часа. Да, грима и самото дооправяне на костюма около час-два. Иначе от седмица по-рано съм си поръчала елементите на костюма. На мен за грима доста време. Обличането нямаше проблем. Да, нямаше проблем. Ние си имаме тези дрежки така или иначе в собствения ни гардероб, така че нямахме проблеми с осигуряването на костюмите. Така че, да, не ни отне много време. Важно беше да се почувстваме истински живи на този празник и да пресъздадем невероятната рокаджийска обстановка. И настроение. И настроение, да. Седмица, нещо такова. Тази сутрин около 2 часа ми отне, грубо казано, но доста време мислих какво да стана, така че бих казала, заслужаваше си. Като цяло да се подготвим, ни отне само да си купим дрехите общо взето, към 1 час да се оправим. Много, 5 минути. За кратко време. Ние сме много организирани. Не беше много идеята, просто трябваше да се измисли. В костюма вече се поръча. 20 минути. И аз лично се подготвям горе-долу от 1 седмица, като бандана, очила и така нататък. На мен ми отне страшно много време, защото беше пълна мъка сам да си слагам грима, аз си слагах молива и ревах. Другото, което поръчах с перуката преди 1 седмица и тя вече се забави, така че горе-долу аз бих казал седмица и нещо. 1 час. Кой ви е любимия костюм днес на фашинга? Всички са ми любими, защото многообразието, изключителната прилика на героите, разпознаваемостта ме кара да не мога да избера любим. Обаче много ми импонираха, мисля, че бяха група Kiss или Judas Priest, Пирьова, Белорешки, Катя Пирьова, тази група. Харесаха ми 7-ми римски легион много. Харесаха ми Скупидо, всички ми харесаха всъщност. На едно мнение с На едно тебе. мнение. Номер 1, госпожа Радост Димитрова. Да, Круела Девил. И номер 2, госпожа Гергана Гошева. Определено, да. В индийските си одежди. Беше много атрактивна. Моят любим костюм днес е моя, защото много се постарах за него. Определено бих казала арабите. Аз бих казала на Божа Кирена е добрия костюм. На мен много ми хареса как са се оправили всички господина и хареса Михова. Михова е много добре. Да, и Дживанов също, като взех, също много му ходи. Обожавам и ги прекрасни са. Всички бяха страхотни. София Мотавчева като епископ. На мен госпожа Гошева много ми хареса, но като цяло всички са много креативни и има много интересни костюми. Да, и аз смятам, че това е най-важно. Има един ЗСО учител и Пиленцата с Милко Калайджиев уникални. Всички са уникални днес. На госпожа Гергана Гошева, индийката. Преди малко го обсъждахме, да, Скуби да, много готин костюм. Пиленцата! Чао, чао!